заключиш мазата е... Не, чакай, не заключвай молята. Ще върна ключа. Тук няма как го фана. Дигайте момчета. Браво е! Ето е бруталката. Браво е бруталката. Брутал космодиск ще има. Космодиск. Колко са? 2, 4, 6, 10, 100. Да! Колко са? Аре, момчета, бавите са, клипче ви правя. Ти клипче пари строя. Айде! Ти кой е? Айде отцепи! Така, стигнахме до стойките момчета, посветло. Майко пада нещо. Мисля, че беше бравата на вратата. Майке, дейба. Ще отворя смисъл. Ръга на първа! Нещо от... Да! Какво правим? Какво правихме до сега? Ще дигаме и ще пърдим заедно. О, обаче аз май ще пърна наистина в пемица. Не имам още Направо може да откачим Колко гола. знаем живота си. Вие го да дигнете, аз ще го изтрилям. Салка като пърдна в една същата така на маза, човек да сваля да иземна. Момчета, ай моля се, малко работа си я прекъсна. Бързам за плаш. Чу е забил. Какъв плашка, човек? С двигател. Айде! Чай, то слот да не ми да се набучи в гроза. Дай, брат ми, смашки на ръцете си. Айде! Дай. Още малко. Калкела. Още 5-6 стълби. Мъква е! Тъмън мислех, че свършва. Ето още 2. Наци, внимавай. Браво, герой. Чивка? Е пак ли? Много се почивате, бе. Големи фитнесджи. Всички Чай почиват. си изкарам кръха от тук, майка. Я, за кой той го вътре, бе? Чакай, малко ще дадат и хлъза надолу, знаеш как ще се... Трябваше да го оставиш там, бе. Ще влязат. Ще тръгна надолу. Давай, Но. да го изкараме с Две. новата. 3. Ти ще кажеш, Валери говори. О! Фото, вот. Аз не се ебам. Чакай, ти път. Вадени, двигател 1.5, багажник. Ей, сега кой... Ако те пита някакви колата с колко двигател, кажи с 2. С 6 С 1,5, с С 4 горе 2,2. отгоре в момента. Парчи. Нас и само трябва да разберем тук какво е имало, брат, защото... Стартера е тапак. А, да, вече. Аз ще обиждам човек. Пак човека. Айде, какво завляваш ще се? И винетка има тук, този вратата не се е запазва, бе. Цялата разбира трябва го гана. Ама ако е спършва. Чего се смея? Що те не фашиш надолу? Откъде те го фащи? За тампона. Кот е. Не за тампона, за толкова Да, за вътре. Е, кой как да го фана, бе, младеж, как да го свържа, бе? Не знам, ма да... Е, духом. Цепя газа да ти дам. Давайте! Чай, бе. Браво, мръднахте 2 см. Толкова се ти колко скаш. О, как обичам. Чайци му направих крак. Как баба? Този двигател ще даде към 300 кг има. Тошко, помагайте. Къде да го фана, виж? Ай, Това нещо не мога да Прекратил, обаче. Дигнете го съвсем леко го сурпете. Чакай, да видя аз. Чакай, де го за вратата, бе. Най-трудното мина. Сега следва следващото, това е трудно. Ами качването в багажника е много лошо, човек. Ако си мислиш, че минава през багажника. Кой искаш ми кажеш, ти нещо не се събере в астрата? Ти лук ли си, бе? Ай, сега отвори багажника. Аре, отвори багажника, аре. Отвори Не багажника. отвори го. Хубаво, добре. Какво? Само махни Какво? кората. Как си представяш, че го събереш в астрата, като имам газова бутилка, туба? Тубата е самахни. Добре, газовата бутилка как да я махна? Ще минеш малко на бензин. Голяма работа. Да, ще сложим двигателя, асфалта двигателя. След мене, савиш, Аз не се чувствам като културист. що на цепка, че не можеш Нека мога да върна 53 ръка. Аре, да видим докъде ще стигне. Шест големи не могат да го носят, бе, брат. Кой ти каза? Я опа, чай. Имаме загуба. Чао.
Дайте нещо, къде да постигнем. Даме чай, къде че отделам? Ти взе ли отдела? Не взе, нали? Ами, Естествено. аз те питах, ти казах, ми каза вземи. ни. Не, ти ми каза нищо Не не казах да ти взимаш. земи. Не каза ми нищо не да взимаш. Този гада, че е пак в мазата ли ще го оставим? Чувствай се специално. С привилегии съм. Айго. Хората много интересно гледат. Тя ме мами се доспа, човек. Какво да правят? Един пи кафе. Не знам как му се вързах тя, ама. Как му завързах тя? За нас. Сега снимай. Аз ето и не знам каква пчерка трябва да има. Няма да мине сам с... Диляне, до вечера в премиум черпиш. Първата битюреска. Може и в пиар. Днеска има ли интерес? Аре, до вечера сме в нас, аре. Аре. Няма да минеш само с той. Той е завеса за баня, ей. Гледай какво става. Някой иска да се къпи. Нямаме вода, иначе... Устойчива, като се разлие. Той за селската какво се като се превери. Да не се превери. Джипке. Между другото, май ще трябва да се свалят седалките. Не да притеснявате тези с нас. Кои? Ще го дигнете, защото ако щупите някой пластмаса... Тя тук ти е излязла, тъй че, виж, искам да документирай, че пластмасата тук е навънка. Не трябва да после да ни каже нещо, ама ви ми щупихте яйца и се брат. Защото ще я прибия. Сега познаваш тази сървена. Да, е направо да свалим броната. Човек нямаш какво друго да кажеш. Да, де, Аре, май че за не се желязо жалава. само да се нарежда. Съжалявам някой вътре да е влезе. Банала. Ай, момчета, действие! Как да оставим? Ай. Трябва обаче обратно този слоз да е навън. Да. Ластове ще трябва да е навънка. Трябва да Значи завъртим сега тъй. тъй и ще завъртим. Да. Майко, какво дигане човек ще го горе. Бил майко. Направо така ще го пърнем. Чай как? Ой, не, Така бе, само да така отиде бе. на земята и директно земята и колата. С земята. Сериозно? Асфалта. Чакай. Чай сега, значи го завъртиме тъй. Чули како? Аре, бе, гении на природата. Действайте. Чакай, ма, Ели, аз ли става? Ма не, то пък някъде се опре тук. Взем да омажна от тук странични. Абе, той няма да ходи вече. Аре, брат, изкарай един чаршаф, ще подаря нов. Се обаря на... Опас! Абе, няма той няма как да върна. Се обаря на бая лоска, ще подаря. Сварай ти. Аре. Давай, стари пиенски, нямаш? Не, много. Дайте го. О, гащи. Аз ти говоря, те да го обърнем. Да. Да може и този слоз да дойде тук напред. Стига се въртя па само, че бе. Не ми хубаво, да, просто да го завъртим ти. Айде. Да, завън. Отгоре навън. Абе, той се върти отдолу на трабата. Едва ли. Аде, Браво, бе! Не днеска си. нещо такова. Аз ти казвам, че това няма да се събере на широчина. Аз фащам. Фащам да височина и така. Ако искаш, събарете с седалките. Да им ръсе, не си тя да се вижда. Аз само свалям... За за това да банята. може да вкарам навътре. Тя му мръсне си, човек. Ето съм съгласен. Ей, по-има шанс да Само че сега трябва да вкараме дължина. Айде, пак. Ето тук стана като ли Е, лоста го оставя на външната страна. Капака няма да бъде затворен, да знаеш. Няма да има Майко, пък си така ще го изкараме. кефа. човек. Как няма да бъде затворен? Аз съм на работа. Вие много ми се доспа, човек. Между другото, Ивал се отчаха, ама го прецака. Добре, обадете му се да хори към ви. Той няма да дойде, защото трябва да изчака този да му сложи Пълен стъклото. гей! Пълен! Гей. Видя ли? Мислих, че е на Даско, аз съм тъм, той каже, че кой е на Даско. Да, бе, той отиде, ама... Вече почвам са... Какъв е то сентия, братски, то връща скоростта. Скоростта по тия е леше, брат, сваля, бе. Сваляй се, бе. Хубаво, добре. Ай, бе, момчета. Чакай. Остана че са. Да берем са това. Аре, бе, момчета, ти Тя видя телефона да снимам. Ами ако искаш съм надъхана и без ти нищо не правиш. Ти дойде какво правя, бе? Също като тебе. Чакай! Колко човек е мъртва на толкова, бе. И тук фани, Ти дръж там лоста. Дръж лоста.
аз съм отдолу. Пускай, върни. Върни, няма стане. Тук трябва да искаме роли кома, има ли някой телефона? Абе, не бе, човек, ти защо сараш вътре в багажника? Защото аз държа тук идвам насам. Няма как да там. Тук много жалко, човек. С кола е много трудно. Съжалявам, не разполагам с Багажника, доставиш. имаш ли го шлайф? Сега ще направим пикап. Няма как това ти да ти им да го стане. Те са суркат. Знаете ли какво, дайте да го вкараме те от тук, от тази страна да дойде така малко и някаква да изпътре да го надигне малко. Да падне както и на тази Трябва да страна. си някакъв мега мощен да седнал, за да го дигнеш. Що се